Добро утро отново. 9 без 20 стана. Продължаваме с сутрешния ни блок. Сега, ако кажа, че моторите са превозно средство, вероятно ще бъде замерена с камъни, като излезе извън студиото, и то с право. Защото наистина моторите не са просто превозно средство, те са начин на живот. Вече навън се затопли. Виждате мотористите и по улиците, и по кръстовищата. За моторите именно като начин на живот. За това ще говорим в следващите минути от Денят започва. И аз се надявам съвсем скоро да видя нашата Катя Анева, която е в дружината на мотористите. Сигурно ще изникне от някъде сега. Не, това, ако някой ми каже, че Катя Анева е на мотор... Здравейте! Както виждате, мотористите ме карат. Престраших се да се кача и на друг мотор. Той не е на този мой приятел, така, който ме зариби. И аз да се повозя на мотор. Повярвайте ми, допреди 2 седмици никога не бих си помислила, че мога да се кача на такова превозно средство. Но страшно много зарибява. Адреналин е уникален. Защо сме тук? В събота имаше страхотен мотосбор, с който се отбеляза началото на автомотосезона. Тук се бяха събрали над 6000 мотора. Повярвайте ми, беше уникално. Но всъщност защо правим днес темата? По статистика на КАТ, след началото на мотосезона с 50-60% се вдигат катастрофите, причинени от мотори. Вие съгласни ли сте първо с това? И нека започнем направо с това. Имаме ли мотокултура? Да, това е начин на живот, влизат и под кожата, но в крайна сметка ставаме свидетели на ужасяващи инциденти. Така, аз мисля, че много от хората имат мотокултура. Най-често инцидентите и происшествията стават по погрешка и по недоглеждане. Понеже ние сме мотористи и сме едната страна, виновни са ни шофьорите обикновено на леки автомобили и камиони. Така или иначе, ако човек внимава, мотора не върви самичък. Ако човек внимава, може да оцелее на пътя. Само в събота лично аз видях 3-4 инцидента с мотори. Само в събота. Сухо време, ето сега вали, ние затова сме само с 3 мотора, но пак случват се такива неща. Случват се, наистина, значи адреналина на хората е по-висок, защото откриването на сезона, общо взето за повечето хора е първо излизане с мотора. Все пак, колкото и да е топло и да е сухо, не трябва да забравяме, че асфалтът е още студен и съответно понякога това е изиграло лоша шега. Второто нещо, което е, че автомобилистите не са свикнали да гледат в огледалата, не си дават сметка, че мотора идва много бързо от тях и оттам също стават инциденти. Вие всъщност ме изпреварихте. Основният упрек на шофьорите е, че не ви виждат в огледалата. Вие сте прекалено бързи, в същото време пътищата ни няма какво да ги коментираме. Дупки, карайки си по един прав път, шофьора много често се налага да избегне дупка и така стават инцидентите. Стават инциденти по този начин. Шофьорите просто много по-често трябва да поглеждат за своите огледала, тъй като наистина ние идваме прекалено бързо за такива кратки разстояния, защото мотора просто върви много по-бързо, а ние не чакаме в задръстване. Няма как обаче да не ви задам въпроса. Доста често вие не спазвате точно ограничението и оттам също идват проблемите. По някой път се случват такива работи, защото нашите мотори са доста бързи, по-трудно така се удържаме да ги караме лекичко. Признавате си. Да, от време на време, но по принцип се стараем винаги да спазваме ограниченията. Сега искам да ви кажа, че четох една много интересна статистика, правена от Южно-Калифорнийския университет, според която в 98% от случаите мотористите са виновни за происшествията. Може би това е само според Калифорнийския университет. Аз имам впечатление. Ние живеем в други паралели, в други реалности. Не, живеем в друга географска ширина най-малкото, но искам да кажа следното нещо. Моето впечатление е, че понякога водачите на МЕП, т.е. шофьорите на коли, се чувстват пренебрегнати за това, че не могат да се движат като моторите и по този начин Или избягат от задръстванията. Или избягат от задръстванията и нарочно спъват мотористите. Т.е. аз лично съм наблюдавал няколко пъти и ми се е случило как мога да мина с мотора, обаче хората се чувстват пренебрегнати от това, че седат на опашката и чакат. Така, сега само да ви попитам, това е пистов мотор, нали? Не, това е червен мотор. Това е туристически мотор, който може да се движи по шосе и по
леко неравна местност. Каква му е мощността на този мотор? Ами той е специално направен да може да кара бързо по магистралата и е над 100 конски сили, което го прави много подходящ за далечни разстояния. Ето това, което виждате тук, е емблемата от обиколката на България, 1000 км за 12 часа, която от няколко години правиме с мотото внимание и толерантност на пътя. И мисля, че успяваме да покажем на всички, че моторите, които се числят към уязвимите участници в движението, не има на пътя и трябва да бъдем по-внимателни. Вие имате ли специален клас за каране на мотор, тъй като това е голям проблем според КАТ? Голяма част от водачите, от мотоциклетистите карат мощни мотори без да са изкарали съответните курсове. Ами да се научиш да караш на мотор не е въпрос на курсове, а на практика, на опит и на знания. Значи, все пак според закона вие сте длъжни да имате такъв клас. Факти, аз изключвам карането на мотор без книжка. Въпросът е, че когато караш курса, ти караш някакъв малък мотор, който са го карали още десетки хора. Тоест, има разлика между стандартите. Да, след това се качваш на една мощна машина, тя върви по друг начин. Смятате ли обаче, че пистовите, мощните мотори изобщо имат място? Може би все пак да попитам вас, вие дойдохте най-накрая. Смятате ли, че мощните пистови мотори, тези, които виждаме реално да се движат и софийските улици, и не само и софийските, мястото им е в градски условия? Кросовите мотори са някакси по-малки и по-безопасни. Кросовите са за в гората. Само, че са по-безопасни на пътя. Не, напротив. Значи пистови е шосеен мотор, който е напълно отговаря за градски условия, както и чопарите. И чопарите. Да. Добре, кажете ми тогава, защо ставаме свидетели на такова форсиране по светофарите, ставаме свидетели на едни гонки, няма как да не попитам моя водач, моя моторист, който ме докара. Ами за форсирането на гонките това е може би прилив на адреналин. Доста време не е каран на мотори, беше студен зимен период и може би хората се чувстват добре, като чуят рева на машините си. Само, че това е опасно. Аз чух за една игра руска рулетка. Сега не знам как ще ми отговорите за нея. Справят залози и минават на светофарите на червено. Може и да съществува такова нещо. Ние не знаем за това и нашите среди няма такова нещо. Добре, последен въпрос ви задавам и ще ви помоля да ме изведете малко, да ме повозите с мотора. Интересуваме наистина каква е ролята на мотоклубовете и как може да се спрат тези 15-16 годишни момчета, които за мое огромно съжаление буквално се пребиват по пътищата. Значи ролята на мотоклубовете е точно това, да популяризира мотодвижението и живота в самия мотоклуб е в такъв смисъл, той е подотлив, за да може да всички хора, които от мотоклуба спазват дисциплина и се обучават и просто имат дисциплина и на пътя, и в живота. Добре, предлагам така да приключим. Аз обаче ще се повозя на този червен мотор, защото вие ме подценихте, защото съм жена. Аз знам, че този мотор е червен, затова се качвам на него. От тази страна ли се качва? Ето, почват да ме учат. Това беше от мен. Аз ще се повозя, надявам се, с разумна скорост. Благодаря ти, Кате, внимателно. Хем мъничко и завиждам, че се вози на мотор, хем тук някакси ми е по-уютно. Пък аз толкова приятно се изненадах, че нейните събеседници от мотоклуба дори не бяха чували, че има такова нещо като руска рулетка. Да, те никога не са виждали това. На мен най-много ми хареса въпроса на Катя. Това пистов мотор ли е? Не, това е червен мотор. Мисля, че това ще влезе в аналите на нашия сутрешен блок. Добре, толкова за мотористите. Наистина, ако сте мотористи, внимавайте и вие, които карате леки коли, пък пазете мотор.